Така всичко вижда ли си в момента? Да. Аз също пускам Екран, бекъп видео, запис. всичко точно, звук. Добре, значи в такъв случай може да започваме. Така, здравейте на всички. Аз съм Иван Иванов и съм Android Developer в Ecore. И днешната тема на Launch and Learn, на която ще обърна внимание, е конкретно за Kotlin и Android Development. Добри практики, къде може да се използва, и както и за различните фреймворци, които могат на по-късен етап ще направим сравнение. Нещо адженда, която смятам да обхвана е първо защо да ползваме Kotlin вместо Java при разработка на Android приложения. Ще говорим основната структура за направата на едно Android приложение и какви добри практики може да намерим в направата. Като след това ще обърнем внимание и на Kotlin като мултиплатформена технология и ползваемостта в различните останали платформи, като iOS и Web Development. И като за накрая ще направим едно сравнение с по-известните кросплатформени тулове и фреймворци. Така, първо, защо да използваме Kotlin вместо Java за Android Development? В последните години от Google, по-конкретно от екипа на Android, успяха да интегрират Kotlin, го направиха съвместим изцяло за Android Development, като вкарват като постепенно всяка година вкарват различни фичъри, технологии, тулове, за да имаме по-лесна и добра разработка. Една от точките, която съм обърнал внимание, е по-бързия development time, тъй като Kotlin структурно е много по-симплифициран и нямаме такъв boilerplate код, както е в Java-та. Също така, той е съвместим и с цялостно с самия Java код, така че мога да преизползваме при направата на приложение библиотеки и депенденцията, които преди това са били написани на Java, и може да ги интегрираме директно в нашия Kotlin код, което го прави много по-удобен и ефишен за ползване. Също така, Kotlin като език, той не е само обектно ориентиран, но също така е функционално програмируем език, тъй като той се изразява в много добрата функционална изява и се работи по-лесно чрез функции. И също така за Android Development Kotlin като език има много по-добър съпорт, като в момента той се води като номер едно език за препоръчване за Android Development и като цяло има support за абсолютно всичко и като структура, като архитектура и така нататък. Тук имаме и една снимка относно някои сравнения между Java и Kotlin, като както се казахме, Java е по-конкретно обектно ориентиран, докато при Kotlin имаме и функционално програмиране. Другото нещо, което също Kotlin успяват да превъзмогнат, са въпросите на pointer exceptions. Или с други думи, в Kotlin се разделят типовете данни на nullable и non-nullable type. По този начин ни предотвратяваме прекъсвания или проблеми при изпълняване на дадена програма. Кастването също от един тип към друг се извършва по-лесно чрез смарт кастването на Kotlin, като там се прави и самата проверка на самия тип, при което компилатор автоматично, ако разпознае, че даден variable е от примерно тип string, т.е. автоматично си го компилира по този начин. При конструирането на обекти и класове в Kotlin е специфицирано чрез създаването на дейта класовете, където единствено и само
там единствено само се инициализират самите филдове, които искаме да ползваме. Докато при Java се изисква създаването на конструктори, създаването на гетъри и сетъри, което не само е разписване на повече редове код, а и осложнява цяло повече структурата на нашата програма. Другото нещо, с което Kotlin е много добър за работа, е асинхронните таскове, като при в Kotlin се използват корутините или така наречените съпрограми, които са общо взето lightweight, те могат да работят на различни тредове, докато пък при Java ни трябва да сами се лицензираме кой таск на кой тред да бъде. И както вече споменахме, от към Android Development е по-лесно интегрируем Kotlin, тъй като имаме по-голям support от него. Какви тулове са ни нужни за разработката на Android приложение? Като за начало ни трябва общо взето един едитор. Като Android Studio-то е общо взето най-оптималният вариант, тъй като той се е изцяло за Android Development и има всичките нужни архитектури, плъгини, интеграция за направата на Android приложение. Като алтернативите са също така за хората, които са свикнали да ползват други софтуерни програми, като IntelliJ, Eclipse или Visual Studio. Другото, което ни е също сравнително важен, е Android Debug Bridge, който ни позволява да използваме реално нашите устройства за отстраняване на грешки и да могат да се следим в реално време работата на нашия. В случай, ако нямаме налично Android устройство, с което искаме да си тестваме нашето приложение, мога да използваме Android Virtual Device Manager. В Android Studio като цяло са интегрирани различните емулатори, които Google съпортва, които са предимно пиксели и Nexus устройства. И може да се тества и е много по-удобен за тестване, като може да се тестват различни кейсове спрямо версия на операционната система, някои важни сегменти от към свързаност и ползване на хардуерните части, като камера, GPS и така нататък. И друго нещо важно, което ни трябва за начало за разработка на Android Development е Gradle-то. Той като цяло ни е в основата, тъй като с него си определяме каква ще ни е структурата на приложението, какви репозиторията могат да вкараме, какви библиотеки искаме да използваме, какви environment да създадем, дали да имаме тест, прод и така нататък. И също много помага и за вършен контрол. И сега преминаваме в структурата на едно Android приложение. В основата си нищо не обгърнем най-важното и това са какво представляват самите леаути, как са изградени те, какво представляват активитета и фрагменти и как обвързваме цялата ни бизнес логика с потребителския интерфейс чрез view binding или data binding. Лейаутите накратко представлява файл, който в случая в Android се ползват XML файлове, тъй като те са много по-добре четими и лесно интегрируеми и представляват структура от елементи, които ние реално виждаме на екрана. Един лейаут, той може да се състои от вюта и вю групи. Вютото представляват различни елементи на нашия екран, било то бутони, текстове, input полета, switch-ове, switch бутони и така нататък. В view група пък това си е съвкупност от няколко вюта, които могат да се комбинират чрез тестване на различните ни атрибути. Ние можем да имаме няколко неща общо в един общ елемент, които примерно да са текст, бутон и input поле. Примерно. В случая, като искаме да си направим екран за вход и регистрация, ние си имаме няколко input поле, имаме бутон, имаме и лейбъли, които са под формата на текст.
И така. Какво представлява активитето? Активитето представлява един единствен екран, който юзера вижда и реално комуникира с него по някакъв начин. Като самото Activity, то може да бъде в двата варианта. Той може да бъде пейзажен или в портретен режим. И той винаги трябва да се декларира в Manifest файл. Manifest файл, това не е файл, в който се структурираме какъв да ни бъде флоа на екраните от начало. Като винаги трябва да имаме едно Activity, което ще ни първоначалното трябва да съдържа Launcher Filter. Накратко това е сплаш екран, който повечето сме виждали в различните апове. Тук трябва да обърнем внимание, че едно Activity си има свой собствен жизнен цикъл на живота. Реално, когато влезем в едно приложение, Activity, което не се показва на нас, преминава през няколко етапа. От създаването му, до стартирането му и до всички етапи, в които вече загубваме видимост и му се прекъсва цялата функционалност. И всичко това е разделено на три сегмента. Като първият е целият жизнен живот, който започва през OnCreate метода. OnCreate метод 2, това е общо взето от мейн функцията, както е в останалите езици, като C++ или в Java. Другия сегмент, който е Visible Lifetime, който реално обхваща скопа между OnStart и OnStop. Това в момента, в който юзър е прекъснал всякаква комуникация с интеракция с този екран, и той вече не е видим реално за него. Но реално в момента все още се пази стейта за този екран и все още не е напълно унищожен. И третият, който е Foreground Lifetime, това е скопа, който обхваща в On Resume и On Pause стейта, в който юзера е прекъснал интеракцията си с този екран, но все пак все още може да го види. Това е случай, в който искаме да отидем в някакво, искаме да си направим някаква поръчка. И имаме някакъв бутон, който те за потвърждение на поръчката и в същото време ти излиза един промпт, за да го потвърдиш. И реално екрана отзад в момента остава в паузиран стейт, тъй като в момента юзера не комуникира с него по никакъв начин, но въпреки това остава видим за него. Накратко, това е за активитето. И сега имам един въпрос към всички. Прямо това, което разбрах за момента, някой може ли да ми каже или да се опита да обясни какво представлява фрагмента в този случай? Някой желаеш да се престраши? Добре, явно няма желаещи за момента. Добре, тогава нека аз да обясня. Фрагмента представлява съвсем малка част от потребителския интерфейс. Той е съвсем малък сегмент, може да бъде и последователност от няколко екрана. Като фрагмента е силно зависим от даденото Activity. Т.е. един фрагмент не може да живее без да е обвързано с дадено Activity. И той е много подходящ за създаването на множество компоненти или флоуве, които имат общ характер със себе си. В повечето случаи, когато искаме, примерно, както да се върнем пак, например, като искаме да направим някаква поръчка за някакъв продукт, ние преминаваме през няколко екрана наведнъж, които в повечето случаи те имат обща логика помежду си и в случая ние използваме фрагментите, тъй като те си имат и собствена навигация, те си имат собствен бекстек и може да им проследим тяхното състояние и да им го пазим. Фрагмента също така може да бъде използваем навсякъде по аповете. Може да си създадем
къстъм диалогов прозорец, може да създадем цял екран, който мога да искаме да го използваме на няколко места наведнъж. Това не ни пречи да си го използваме където и както си го искаме. И общо взето, жизненият цикъл няма да обръща внимание на фрагмента. Той е напълно сходен с този на активитито. Пак имаме същите стейтове от самото създаване до самото унищожаване, като има няколко допълнителни, които са за създаването на за самото view, за самия екран, където виждаме цялото съдържание. И ето една примерна снимка, как точно би изглеждала една апликация, ако имаме няколко фрагмента в тях. Като самите фрагменти, те може да са подредени по този начин, може да бъдат нестнати един в друг, но това вече зависи от нашето желание или как искаме да структурираме нашето приложение. И сега, тук трябва да поясним как искаме да обвържем нашата бизнес логика, да мога да комуникира с потребителския интерфейс. Един от туловете, които улеснява тази работа е ViewBinding. Той е един от основните тулове за интеракция с юзер интерфейса и с бизнес логиката. Като при самото компилиране на апа, той се създава binding class, който се асоциира с XML файла, който искаме да използваме. И за да може да достъпим и достъпността на елементите в потребителския интерфейс в самия layout, мога да го осъществим, като се използваме binding class-а, който вече е конвертирал самите елементи под формата на variable, които се асоциират с самото ID, което ние им сложим. В този случай ние можем да имаме text view, което примерно да се казва example. В момента, в който създадем нашия binding class, ние можем да достъпим това view с неговото ID, което в случая, нали, example. Друг тул, който може да се използва за връзка между бизнес логиката и потребителския интерфейс е Data Binding, който е напълно противоположен спрямо ViewBinding, тъй като реално ние интегрираме variable вътре в самия layout, като по този начин пак се комуникира бизнес логиката с потребителския интерфейс. Като също така, тези variable ние можем да ги асайнваме като value-та на нашите view-та. И реално пак, ако имаме някакво text view и ние искаме динамично да му подаваме някакви стойности, които искаме да променяме с времето, в този случай ние ще използваме data binding и този variable го асайнваме за това view. Общо взето, накратко това беше за конструирането на Android приложение и връзката с бизнес логиката и потребителски интерфейс. Като това не е всичко, реално за по-сложни проекти се изисква, нали, по-комплексна структура, и като искам тук да добавя някои добри практики, които съм виждал от моя страна, които и лично според мен са изключително важни. Като една от тях е да може да си разделяме логиката по отговорности. Или с други думи, да не вкарваме всичко в един файл. Примерно искаме да си направим приложение за вход и регистрация. Нали, не е необходимо да вкарваме цялата логика в самите активитета и фрагменти. Ще е нужно да си изградим собствени шаблони за комуникация между данните и потребителския интерфейс. В случая при Android се използва Model View, View Model шаблон. Друга добра практика е, когато работим с данни, е хубаво да ги съхраняваме локално в приложението. Като в този случай най-добра приложимост имат Shared Preferences и Room за съхраняване на данни. Като Share Preferences представлява интерфейс, който съхранява съвсем малки количества данни, докато
Искаме вече да менажираме огромна база данни, където имаме обекти с множество различни структури и полета. Е хубаво да използваме Room. Room е специално интегриран за Kotlin и за Android и като цяло много добре оптимизиран за него. И общо взето той е един от ключовите варианти за работа с съхраняване на бази данни, като неговите алтернативи могат да бъдат също SQLite или Realm за съхраняване локално, за съхраняване данните локално. И така. Друга добра практика е да се за изпълняването на асинхронни задачи, за ползване на различни таскове, които искаме да се извършват в определен период от време, е хубаво да използваме корутините в Kotlin, тъй като, както обясних по-рано, те са много по-добре оптимизирани и също така предотвратяват в по-голяма си част memory leak в приложението. Друго нещо, което също е необходимо да го имаме предвид, е при използването на различни компоненти в нашите лейаутове. Ще имаме реално ситуации, в които нашето приложение, като се разрасне, ще имаме на различни места, различни екрани, където ще имаме общо взето еднакви елементи или структура от елементи. И в такъв случай е хубаво да си създадем различен XML файл, в който да си създадем къстъм компонент, който да бъде преизползваем за различните места, където искаме да бъде употребяван. Като това се случва, като използваме include атрибута, като единствено трябва да му се зададе към кой layout да реферира. Другото нещо важно е да съхраняваме ресурсите като текстове, цветове, фонтове и всичко останало в XML файлове, като изрично подчертавам, че това е особено важно за текстовете. Тъй като, тъй като ще има случаи, в които ще искаме да разработваме приложение, в което ще изискваме да поддържаме повече езици, като в Android това се случва като съхраняваме следващите текстове в string файлове, като вече може оттам да си структурираме самите стрингове, да си създадем и шаблони за различните видове езици и вече оттам да може да поддържаме за различните видове региони или конфигурации на устройства на потребителите. Друго важно нещо е да държим таскове, които се изпълняват в дългосрочен план извън основната логика и с други думи да не възпираме основния тред, който е потребителския интерфейс от такива таскове, тъй като те може да усложнят цялата апликация от към перформанс, като по-етапно може да забива и да крашва апа, или което да зададем memory leak. Затова е хубаво да се използват такива long running таскове в различни корутини или в различни тредове. И друго нещо, което също ме е важно до някаква степен е да може да се справяме с да менажираме промяната на конфигурацията на дадена апликация. Под промяна на конфигурация това може да визираме промяна на тема, промяна на екрана, дали било то в портретен режим или в пейзажен, или дали искаме или дали искаме реално, нали, да си сменим езика, който също се поддържа от конфигурацията. Затова е хубаво ние ръчно да си създадем нашата структура, тъй като по дефолт, ако не хендълваме нашата конфигурация, то автоматично ще рестартира цялото activity и всичко започва реално от начало, като това може да възпре някои таскове и да имаме някакви необичайни поведения по апликацията. И общо взето, накратко това са нещата за Android Development и ползването на Kotlin. И сега искам да обърна
една друга страница относно ползването на Kotlin в другите аспекти, като не само в Android Development, но също така и в Web частта, като Frontend, Backend. Като тук ще ви обърна внимание на Kotlin Multiplatform технологията и какво представлява и какви са предимствата и нейните недостатъци. Kotlin като мултиплатформена технология намира приложения в разработването на Android и iOS приложения, в Full Stack Web приложения, в мултиплатформени библиотеки или като цялостно кросплатформено за мобилен и за Web Development. Като това, което е хубавото при Kotlin мултиплатформи, е, че бизнес логиката може да бъде изцяло една за всичките платформи, и също така съпортва на нейти поведенията за различните видове операционни системи. Или с други думи, можем да напишем една обща бизнес логика за всички платформи и вече там, където на нас не трябва да използваме нейти логика, се обръщаме за съответната операционна система. Другото хубаво нещо при Kotlin мултиплатформи е, че можем да създаваме мултиплатформени библиотеки, които могат реално да се използват за всяка една част от операционната система. И нека да обърнем внимание как изглежда горе-долу структурата на Kotlin мултиплатформа. Като в центъра, както виждате, е общо взето Kotlin като език, като библиотеки, като синтаксис, като структура. Когато вече имаме native логика, която искаме да критизираме за определена операционна система, и се обръщаме към съответните структури, които са Kotlin JVM, Kotlin JS и Kotlin Native. Като Kotlin JVM си е съответно за Android, Kotlin JavaScript частта, това си е съответно за фронтенда и за сървърната част. И за Kotlin Native това си е предимно обращение към iOS или Windows конфигурацията. Като част от фреймворците, които се ползват, тук презираме конкретно за веб частта, за сервер сайт мога да ползваме Ktor, Spring или Vertex, като Ktor е изключително полезен за използване на Backend приложение, където се използват, където архитектурата е на ниво асинхронно програмиране. За фронтенда мога да използваме KVisual, като той се използва естествено native компоненти, които улесняват и разработката и структурата на нашите кросплатформени приложения. Compose for Web е също добър тул, който се съпортва от Google и те реално използват архитектурата на Jetpack Compose, която представлява използването на composable функции, като цяло се разписва под формата на бизнес логика и не се създават неща като layout, както е в Android. Друг добър фреймворк, това е Doodle, който силната му страна е при използването на изрендерирането на графични структури и архитектури, и по които този начин подобряват user experience и перформанса на аповете. Да видим какви са предимствата и недостатъците. Едни от предимствата за ползване на Kotlin мултиплатформ е лесната миграция. И с други думи, ако имаме ап, който е разписан native, примерно на Android, миграцията съществува сравнително лесно, тъй като основно миграцията се осъществява лесно, тъй като не се налага, нали, да прехвърляме цялата бизнес логика или да я пренаписваме отново. Като в случай на други фреймворци, като Flutter, там се налага, примерно, да се пренапише, да не казвам изцяло, но почти изцяло цялата структура на едно приложение.
Другото нещо, както споменахме, е при използването на кода. Native UI Experience също така. Той... другото предимство на Kotlin мултиплатформа е Native UI Experience, както вече споменахме. За всяка определена операционна система, било то за Android, за iOS или за Web, ние си пишем Native логиката по-отделно, което тя подобрява User Experience и може да си и реално използваме туловете, които са си Native за всяка операционна система. Другото предимство на Kotlin мултиплатформата е съвместимостта с други езици. Както вече споменахме в началото на презентацията, Kotlin си е съвместен с Java, при което лесно може да си преизползваме и Java библиотеките. И другото, което е, имаме по-добър перформанс, тъй като, както вече споменахме отново, използваме си native технологиите за всяка една част от операционните системи. Недостатъците, които могат да попаднат на Kotlin мултиплатформа е първо, че той все още е в бета етап и все още на етап е, все още на експериментал етап. Тоест няма все още реалистично изградена структура за някои неща и те първа ще се изгражда с течение на времето. Друг недостатък е лимитираната документация и community support-а, тъй като Kotlin Multiplatform като технология е все още нова и те първа добива популярност. И другото, което е, че отнема повече development time, което за MVP приложение това няма да е много окей, а искаме примерно да каверваме някакви много краткотрайни срокове и реално за да използваме Kotlin мултиплатформа, ние ще ни е нужно повече време от към development, тъй като, както споменахме, самата Native логика е разделена за всяка операционна система отделно и се върши, както же реши, двойно повече работа. Да обърнем внимание също така и на други cross-platform tool и фреймворци и реално ще направим едно сравнение с това с Kotlin мултиплатформа и кога общо взето да ползваме него или някой друг фреймворк. Като ще обърнем внимание конкретно на Flutter и на React Native. Flutter е фреймворк, разработен от Google, който за създаване на мобилни веб приложения, който използва Single Code Base, т.е. цялата структура ти е на едно място, нямаме разделение на потребителската част и на бизнес логиката и използва Dart като програмен език, който реално съдържа фичъри и различни тулове, които са ни полезни за изграждане за интерактивно кросплатформено приложение. Флътъра се състои от два основни елемента, като един от тях е SDK тула, който компилира кода в Native машинен такъв, който се е за Android или за iOS. И също така UI библиотека, която съдържа в себе си виджети за различните операционни системи за iOS, за Android и така нататък. Предимствата на Flutter е, че той е лесен за учене, тъй като документацията на Flutter е голяма и обхваща различни аспекти в структурирането на кросплатформено приложение с Flutter. Той също така е hot reloading или с други думи, ние лесно може да апдейтнем, да конфигурираме дадения ап, без да налага да го компилираме на ново и може да видим реално промените в реално време.
И другото нещо, което също има също много предимство е огромната гама от UI елементи. Както ви споменахме, съдържа всички виджети, които се съпортват за съответните операционни системи. Другото е портативността на Flutter, тъй като тя се съпортва не само на Android, на iOS, но и за Windows, и за Linux, и за Web Development като цяло. Основните недостатъци, като най-важно от тях е миграцията на нашето приложение на Flutter. Това ще изисква много повече време, тъй като, както казахме, Flutter използва Dart като програмен език и отделно, че логиката е на едно цяло бизнес и юзер интерфейса, при което изисква много повече време. Също така, Flutter не е толкова консистентен с native проблемите. Или с други думи, ако имаме някаква част или сегмент от нашата апликация, която искаме да използваме native технология, не се налага да отделим повече време или ресурси, за да можем да разрешим този проблем. И другото нещо, което също мога да се спомене, апдейтването на библиотека, на юзер интерфейс библиотеката. И с други думи, когато в някаква операционна система имаме апдейт на даден елемент или на виджет или на част от структурната операционна система, в Flutter отнема известно време, докато бъде интегрирана. В този случай ние трябва да изчакаме, докато излезе нова версия и тогава да можем да интегрираме новите фичери, които са за съответните операционни системи. И сега, извинявам се. И сега ще обърнем внимание малко и на React Native. React Native също е постперформен фреймворк, който се използва за Native Mobile App Development, който се създаден от Facebook и се съпортва работно JavaScript библиотеки. Като при React Native за структурирането на cross-platform приложения се използват React Native компоненти и след това се компилират в техните Native приложения. Предимствата за изграждането при използването на React Native Framework е, че кода там може да бъде преизползван както в Kotlin мултиплатформата, т.е. може да ползваме навсякъде в всяка част на нашия ап, било то на бекенд частта, било то на фронтенда или на съответните места по апликациите. И той, както Flutter, също е код релодинг, той също може да бъде също може да видим промените веднага, без да се налага нали, да компилираме ново цялата програма и да чакаме. И също така използва native UI компоненти. И така, недостатъците при React Native Edge от към перформанс се доближава почти до native на структурираните приложения, но винаги има ситуация, в които трябва да се преработи или не е достатъчен. Броят на UI компонентите е лимитиран за native частта на приложението, така че се на момент се налага да се отдели повече време за изграждането на custom UI компоненти, които да удовлетворят нуждите на дадения продукт. И както и при Flutter, не винаги е консистентен с част от native технологиите, предимно при хардуерната част, която ще може да имаме достъп до камера, GPS, Bluetooth и така нататък. И общо взето от това и от към частта с различните мултиплатформени фреймворци, като вече това кой фреймворк искам да използваме, ние трябва да решим спрямо нашите нужди,
Дали искаме да бъде по native user friendly, дали искаме да искаме по-малко development time. Общо взето всички основни фактори, които ни трябват за разработката на кросплатформени приложения. И общо взето това е основно от днешната презентация и време е за въпроси. Някой, ако има. Някой? Здрасти, Ванка. Аз съм един, понеже спомена Jetpack Compose. Какво ти е мнението? Използвал ли си го? За момента Jetpack Compose все още не съм го използвал, но имам идея но имам планове да го видя за по-нататък и евентуално вече като имам ясна представа или като структура как работи, мога да го обхвана в някоя друга тема на Launcher Learning, да правя сравнение спрямо това, какви са предимствата му, недостатъците му спрямо ползването на XML файла. Благодаря. Някой друг? Иванка, аз искам да питам как се насочи да почнеш много с Android Development като цяло и защо? Благодаря за въпроса. В интерес на истината, когато започнах работа в E-Corp, реално първоначално на мен идеята ми беше да се занимавам с Web Development. И тъй като вече там имах някаква базови познания, вече си още бях попаднал на някакви курсове, в които учих като цяло всичките важни неща за full stack, за фронтенд, за бекенда. Но откакто влязах общо в Ecom, тогава започнах работа с Android приложение. Супер Excel носи, иначе след като се присъедини към. Допреди това не съм имал досег, имал съм единствено базовите познания, които съм имал от Java, като общото нали, ми помогнаха за по-лесно усвояване на Kotlin и за Android. Мерси, Ванка. Някой друг? Ванка, здравей, Теодор съм. Едно бързо питане. Понеже преди малко каза, че може с Kotlin да се пише и на iOS среда. Можеш ли да дадеш предимства и недостатъци в тази насока? Написаното с Kotlin. Благодаря. Като цяло, тук може би трябва да поясна леко. Да, идеята на Kotlin като език е да се превърне в multi-purpose language, т.е. да има досег до всички сегменти на програмирането. Реално, при ползването на мултиплатформа, бизнес логиката, която се разписва, тя е изцяло на Kotlin. Но вече потребителския интерфейс, който е конкретно за iOS, се пише с native компоненти, с native логиката, която се е за iOS Swift. Благодаря ти за отговора. Някой още? Аз имам един по-такъв въпрос. Аз съм малко далече от Mobile Development, но постоянно чувам от други колеги, че има някакъв такъв хейт срещу Flutter
Аз горе-долу видях, че недостатъци на Flutter, на React Native бяха доста сходни. Можеш ли да обясниш твоето мнение за защо толкова много хора не харесват Flutter? Трябва, тъй като не съм имал пряк достъп с Flutter и реално се водя по това, което съм чел като документация или ми е било споделено от други колеги. Реално Flutter в принцип е по-подходящ за направата за по-простени приложения, които изискват не толкова комплексна логика. И също така, както нали вече бях споменал, потребителския интерфейс, той не е разделен както при котлинбото платформи не, за Android, примерно и за iOS или за Web, там всичко е на едно. И като цяло това може да доведе нали, до необичайни поведения на приложенията, тъй като, както споменах и native частта на някои от операционните системи може да се държи неконсистентно и вече съответно там трябва да се изисква повече ресурси, за да може да бъде по-консистентно и да може да дадено приложение на Flutter да работи както ни се изисква. По принцип, по-добрият вариант е винаги, ако искаме да имаме по-добър перформанс и по-добър user experience, по-добре вариант е да се пише приложението на съответните езици, които са си на Kotlin, на Swift за iOS и за Android. Някой друг? Здрасти, Ванка. И от мен един въпрос. Кои са най-големите предизвикателства, които си срещал с Kotlin? Kotlin като програмен език или като работа с Kotlin в Android? Споменаш е хубаво и за двете да споменеш. Като език, като синтаксис, не съм срещал конкретни затруднения с Kotlin, тъй като той като синтаксис много наподобява на JavaScript, има и елементи от Java-та, а тъй като преди това конкретно в университета сме изучавали Java, пък след това самостоятелно съм си изучавал Web Development, където съм си придобил знания за JavaScript и не ми беше особено трудно вече да работя с Kotlin. Като цялостно към Android, мисля, че за момента не съм имал някакви определени спънки. Тук е по-скоро това, което бих намерил като предизвикателство е да разработването на Android App за множество устройства, тъй като знаем, че Android е open source операционна система и за различните устройства, като Samsung, Xiaomi, Huawei и така нататък, може да има някакви необичайни поведения за различните устройства. Това, което аз намирам за най-голямо предизвикателство и за решаване на като казус. За мен е точно това. Благодаря ти. Да, но чисто програм, но не мисля, че съм имал някакви затруднения. Отделно документацията е обширна и широка и общо взето има абсолютно всичко, което мога да намериш. Било то за, конкретно за Kotlin като програмен език или за Android. Така, още някой за въпрос? Аз имам въпрос. Здрасти, Ванка. На къде върви Kotlin? Последно преди няколко години нали пуснаха за крос-платформ и в момента
горе да огледате за твърдит такива позиции. От тук нататък според теб на къде би се развил и заслужава ли си някой да седне да го учи? Ами, да, благодаря за въпроса. Според моите виждания, Kotlin в момента върви в въобщето много добра посока, тъй като Kotlin вече официално си е first priority език за Android Development, като там съпорта си е огромен и мога да мерши чудесно всичко. Отделно за мултиплатформа, за Kotlin мултиплатформ. Там процесите са, както казах, са още в бета разработка и все още се доизчистват основни архитектури и начин за създаване на кросплатформени приложения. Но вече, както виждаме, има огромен напредък в това, като се създават различни фреймворци, било то за фронтенд, за бекенд, поддръжка за различни операционни системи. И също така, според мен лично, Kotlin в даден момент би станал много търсен език, особено когато искаме да създаваме продукт, който се изисква да се направи само на един единствен език. И според мен рано или късно нещата ще бъдат доста по-позитивни, отколкото са в момента. Писал конкретно за Kotlin мултиплатформа, нещата вървят добре. Все още има място за развитие и те първа се развиват нещата. Въпреки, че в момента не е толкова известен като фреймворк, но реално с подкрепата на различните девове, които вече имат някаква базисна основа от към Kotlin или от към Android Developer, от към Android Development, нещата се развиват още взето добре. И смятам, че за по-напред Kotlin ще бъде много ключов момент за разработка на точно такива апликации. Надявам се да съм успял да отговоря на въпроса. Да, благодаря ти. Добре, някой друг за въпрос? От тишината да разбирам, че няма повече въпроси. Ами, добре тогава. Нека с това да приключим днешния Virtual Learn. Благодаря за отделеното внимание на всички. А за зрителите ли в YouTube, лайкайте, шервайте, сабскрайбвайте и ще се видим на следващия ни Virtual Learn. Чао, чао!